Здравейте! От екипа на Roof Company искам да ви покажа един почти завършен обект, който се намира в град София. Намираме се в квартал Кръстова вада. Може да видите обекта се изпълнява с дървена конструкция, вата, двойна скара, две фолия, които са между скарата и система шлейбах. В обекта сме включили обшиване на челни дъски, монтаж на бешевни улици и всичките необходими обкантващи елементи. Ако сте строители, инвеститори или клиенти, които желаете да устойностим вашия проект, моля, обърнете се към нас. Какво правиме ние? Изчисляваме покривите на база проект. Изпратете ни PDF вариант или какъвто имате. Взимаме размери от място. Детайлите всички се прецизират и ви се предлага самото предложение. В момента се намираме в западната част на сградата. Ето тук може да се види част от конструкцията, която е положена и върху стръмните скатове от бетон. Сечението на ребрата са 12/8, използвани са дъски 10 на 2,5, целият материал е импрегниран, съответно положено е мембрана 180 грамово фолио, имаме 3 слоя вата, както казахме, по 5 см, 75 кг на кубик и съответно отгоре двойна вентилируема скара. Пак имаме мембрана под системата шлейбах. В момента искам да ви покажа монтирани 3 броя покривни прозорци OptiLite, средна ос на отваряне. Както може да видите, прозорците са монтирани в една равнина. Пред мене също се вижда още един прозорец, той се пада на стълбищната клетка. Прозорецът е с размер 66 на 118.